Здраво, Вики съм аз. Дойдех тук в Истанбул очи да си направя. Разбрах от Атлантис дека има тук за очите и преко них дойдех тук. Все беше средно, дойде човек ме причека, аз с автобус дойдех и от кога дойдех човек от цяло време ми помага, дек долу шо да правим. У хотела му отнесе, после право у клиниката ми помогна, значи за очите се контроли извършиме, проверя дали може и от кога кажа ти може. После отмарах неколко саата, може саат време отмарах, после па се върнах и почна операцията. Операцията не трае много, може се скупно и отмаране и се половин саат. И после това, после половин саат, завършваш се, отмариш по-малко. После половин саат, 3 саата можеш да болят, значи очите малче печат, трябва да отмариш, повече да спиш. И друга ден немиш болки, немиш нищо. И сега и аз седам тук, така да кивим и аз ще ги седеш тук натам. Това е.